Сега аз се водя. Нали? Кой води сега? Ти. Ще се водиш. Пак те изпреварвам. Пак те изпреварвам с една доколка. Така няма ти. Се бяха откритам, матки някакви. Сигурно съм движил в кръг. Ей, сега кой побеждава? Аз водя пак. И аз водих и Дилба. Ей, сега кой би? Не знам. Мисля, че аз съм много по-бърза. Ей, сега кой би? И аз правим. Сега кой би? Аз съм стрела направо. Аз. И ще застанем на старта и да видим спри на старта. Давай газ. Ще се изравним и ще тръгнем заедно. Върни са малко. Чакай, ще броим до 3, ще тръгнем заедно. Брои. Ще дойде на моята писта. Ще дойде на моята писта. Годим се така. 1, 2, 3. Си мисля, как са гоним. Айде, гонима.